Добър вечер, дами и зрители. Ето сега интервю с най-голямата майна на Пловдив. Митко. Митко, на колко години си? На колко години си? На 34-5. Двете имена, име, фамилия, как ти е? Как си ти? Димитър? Димитър кой? Не знам. Не знаеш как те е фамилията? Защо ми те? Но да не отговарям на такива въпроси. Дами зрители, дами и господа. Момичета ли харесваш или момчета? Никой. Никой не харесва. Сам си. Къде живееш? Да квартира. На четвъртък пазара. Да квартира. Къде те е квартирата? Мите? Тук на пета пазара. Драги зрители, Нещо да кажеш за себе си? Къде отива автобус автогарата? нямам други въпроси, дами и господа. Къде отива автобус автогарата? Много свети. Автобус автогарата къде отива? До Пловдив. Автобус автогарата. И последен въпрос. Как е на английски благодаря? Предпоследен въпрос. Thank you very much. Thank you very much. Как? Thank you very much. А на френски обичам те любов моя? Тя има на моя.